коалиция ГЕРБ-СДС представи днес листата си от кандидати за народни представители от област Добрич. Постарали сме се да бъде добре балансирана, като съчетахме опита и енергията на младите ни кандидати и на хората с опит с различни професии и каузи, заяви водачът на листата Деница Сачева. Това, което ни обединява, е общата ни работа в полза на хората и общата ни работа в полза на обществото. Имаме лекари, учители, юристи, земеделски производители, двама заместник областни управители също са част от нашия отбор, участник в Олимпийските игри. Аз самата, като министър на труда и социалната политика, ежедневно се грижа за уязвимите хора и за работещите да получават подкрепата, от която се нуждаят. 45-то Народно събрание има нужда от отговорни хора, които да носят с чест поетите ангажименти, допълни Сачева. Не случайно девизът на нашата кампания е работа, работа, работа. Едновременно с това искахме да представим и нашата визия и възможностите за развитието на страната и конкретно на регион Добрич, като продължим нашите ангажименти по защита на здравето и живота на хората и предоставянето на най-нужната подкрепа от социално-икономически мерки за хората в процес на тази изключително тежка и трудна пандемия. Ние предлагаме реалистично брутния вътрешен продукт да достигне до 200 милиарда лева в края на мандата ни, минималната работна заплата в края на мандата да бъде 1000 лева, средната работна заплата 2000 лева. Като в този мандат припомням, че повишихме минималната работна заплата с 41%, а средната работна заплата с 50%. Вече анонсирахме, че не възнамеряваме да вдигаме данъците. Коалиционните партньори ще акцентират върху здравеопазването, образованието, запазването на работни места, дигитализацията и трансформацията на икономиката. Специално за региона на Добрич ще работим да бъде подобрена пътната и образователната инфраструктура, включително да бъдат изградени повече STEM кабинети за децата в училище, да могат да се насочват повече деца в специалности като математика, информатика, природни науки. Залагаме на развитието на гражданското образование, финансовата грамотност и предприемачеството. Предлагаме в Добрич да се създаде колеж за медицински сестри, с което да се обезпечат болниците в областта с необходимите кадри и същевременно да повишим качеството на здравните услуги. И не на последно място, разбира се, ще работим и за инфраструктурата в региона, така че той да бъде привлекателен както за фирми, които биха искали да инвестират тук, така и за туристи. Всеки от кандидатите за депутати обяви своята кауза, върху която ще работи в следващия парламент. Водач на листата съм аз, Деница Сачева. Имам опит в областта на здравеопазването, в образованието, социалната политика. Два пъти съм била заместник министър, веднъж на труда и социалната политика и на образованието. Сега по-настояща министър на труда и социалната политика. Моите каузи в следващото народно събрание са свързани с приемане на изцяло нов кодекс на труда и закон за насърчаване на заетостта, както и с мащабна реформа, свързана с социалното подпомагане и приемане на кодекс за социална подкрепа. Конкретно за регион Добрич бих работила за подобряване на пътната и на образователната инфраструктура. Втори в листата е заместник областният управител и председател на общинската структура на ГЕРБ Красимир Николов. Ще продължа да работя за това градовете и селата ни да са чисти, с добра инфраструктура и добър бизнес. Убеден съм, че само заедно с общи усилия може да постигнем по-доброто за цяла Добрич. На трета позиция е юристът Зорница Михайлова, общински съветник от местна коалиция ГЕРБ-СДС в местния парламент на Добрич. Като народен представител бих работила за приемане на законодателство, което ще създаде гаранции за добра бизнес среда в страната. Мои приоритети за областта ще бъдат подобряване на инфраструктурата, подкрепа на земеделието и туризма, както и привличане на нови инвестиции. Ще работя така, че проблемите на Добрич и областта да бъдат чути и своевременно решени от централната власт. Доктор Маргарита Калинова от Балчик е четвърта в листата. Лидер на СДС в Балчик, известен лекар в Морската община, има две специалности по вътрешни болести и по ендокринология. В следващия парламент ще работя за продължаване на реформите в здравеопазването, за да бъде то качествено, навременно, кадрово обезпечено и съобразено с нуждите на населението. Заместник областният управител Живко Желязков е пети. Като кандидат за народен представител ще продължа да работя за по-доброто образование, за развитието на спорта в нашата област и туризма. Радослав Добрев е кореняк добружанец, завършил аграрна економика в Винзварна, живее и работи в Крушари. Той е ръководител на общинската структура на
политическа партия ГЕРБ в Крушари и е втори мандат в Общинския съвет там. Моята голяма кауза е да вдъхна нов живот на малките населени места в България. За целта е необходимо да създадем условия, в тях да се завърнат младите хора. Моите три приоритета са инвестиции, работа, екология. Още един лекар в листата, доктор Ивайло Петев, добричлия, потомствен лекар, много популярен акушер-гинеколог. От 15 години работи в акушер-гинекологичното отделение на болницата в Добрич, а от 2 години е негов началник. Моите две каузи са образование и здравеопазване, защото само чрез тях ние ще вървим напред. Номер 8 в листата е Иван Иванов, известно лице, бивш областен управител на Добрич, икономист с големи познания по икономика и управление на организацията на селското стопанство, управител и управляващ сътрудник в земеделски предприятия. С убеденост ще работя за опазване на неповторимото ни богатство, земята, почвите и водите на Добруджа, за производство на чисти продукти, зърнени храни, плодове и зеленчуци, биоразнообразие и за зелената сделка, която е новото предизвикателство пред развитието на отрасъла в новата селско-стопанска политика и програмния период на Европейския съюз. Мой приоритет ще бъде да полагам усилия за създаване в региона на модерен агроцентър за дейности и направление в областта на информационните технологии, агротехнологиите и дигиталното управление на земеделието, защото това е бъдещето. Следващият кандидат за народен представител, който представяме пред вас, е Нефизе Кадир, майка на две деца. Родена е в Търговското село Зърнево, работи в Генерал Тошево като учител по английски език. Аз ежедневно се срещам с проблемите, които възникват в образователния процес. И естествено, моите приоритети са образованието. Ще се посветя на това да се разшири мрежата от иновативни кабинети, да се разшири мрежата от STEM кабинети, както и да се внедрят повече нови технологии в образованието, защото децата са нашето бъдеще. Израснала съм сред земеделски производители, така че бих спомогнала за подобряването на условия за труд на земеделските производители. Най-младия в нашата листа също е Иван Иванов, на 31 години, от Тервел, семеен, с едно дете, земеделец по призвание, агроном по образование, земеделски производител. Като земеделски стопанин осъзнавам, че основният проблем в аграрния сектор и особено в Добруджа е засушаването и изтощаването на почвеното плодородие. Затова ще работя за подобряване почвеното плодородие и опазване на влагата. Моя лична кауза е все повече млади хора да се връщат по родните си места. Галин Костадинов е лекоатлет, участник в Олимпийските игри през 2004 година в Атина. От 2008 година е треньор по лека атлетика, подготвял е състезатели в най-големия спортен клуб в Дубай, Ал Насър. В момента работи като учител по физическо възпитание и като треньор. Моя приоритет е да работя за спортната инфраструктура на Добрич и децата са най-важни за нас, ще работя за тях. И Даниела Димитрова, номер 12, която познавате всички, досегашен народен представител от 44-то Народно събрание, икономист по професия и голям дарител в област Добрич. Най-важното в политиката е да използваш възможността да помагаш на хората, да създадеш такъв живот, който ще е по-добър за тях. Това го правих в този си мандат, който мина. Непрекъснато се срещах с хората. Ежедневно бях съпричастна към тяхните болки и когато имах възможност, непрекъснато им помагах. Предлагах решения за законодателни проблеми на проблеми, които бяха от областта и от нашия регион. Моят приоритет ще се останат чист и красив Добрич. Ще продължа да подпомагам децата на Добрич, както съм го правила не само като депутата в годините и назад, защото децата са нашето бъдеще, не само да ги научим на добро, а и на традициите, за да може да наима в поколения за напред. Призовавам ви да бъдете активни и да гласувате с щастливото число 28 на предстоящите избори. Купуването и продаването на гласове е престъпление.